И здравейте хора, ако сте се чудили някога колко скина имам, какви са те и колко Battle Pass съм си купувал, от колко сезона съм играл, от кой сезон съм започнал да играя. И ако ще ме гледате всичките видеа, които съм правил до сега в Fortnite, и ще се чуе какви скинове имам и какви кирки, всички тези неща, днес в това видео ще ви покажа абсолютно всичките ми скинове, кирки, глайдери и тези забрек, как се казват. И ако хареса този видеоклип, може да оставите по един лайк, да се абонирате за канала с камбанката и да започваме да ви показвам какви скинове имам. Значи това е първият скин, който виждате, той е от днесния Battle Pass. И ако не знаете, Fortnite има един апдейт, нещо като безплатен Battle Pass, допълнителен, където трябва да стигнем до ето този танц, ето прави знак на жаба, и аз ти дам 1000 V-Bucks, за да спечеля ето тези неща, но не съм чак толкова напълно сигурен да ще го направя, защото както виждате имам малко V-Bucks, не толкова много, затова напишете долу в коментарите да си купувам V-Bucks, за да си купя този Battle Pass, и просто да не ще го купувам, а да събера ето тези неща. Напишете долу в коментарите. И това е днесния Battle Pass от този сезон. Значи аз съм взел абсолютно всичко, както виждате, и съм започнал ето тази страница. Аз съм на 4-та страница и съм си купил ето този скин, защото най-много ми харесват всички. И да ви показвам вече сега скиновете си. Танците и всички тези неща не съм сигурен да и трябва да ви показвам, но ако искате, напишете долу в коментарите пак да искате да направят с две, да си показвам танците, тези, как се наричаха, тези неща, снимките, музиките и картините. Ако искате, напишете долу в коментарите. И да започваме с скиновете. Първо си ви каза, че имам 33 скина. Това не е чак толкова много, защото по принцип съм играл от 5 сезона, но ще ви обясня по-напред във видеото. Значи това са ми първите скинове, да речем надолу. Значи този скин можехте да го спечелите безплатно, когато ви дигне с 50 левела, и с него получаваш кирка, раница, скина и още едно нещо. Ето е тези. Аз го имам. Сега ще ви го покажа. Май това беше. Не съм сигурен. Да го намерим. Май беше това. Не съм сигурен, но няма значение. Зачем при скиновете. Значи първият ми скин е ето този. Значи тези трите скина са коледни, които можете да ги спечелите безплатно преди един сезон или преди 2 сезона. Когато коледния сезон можете ето тези три скина да ги спечелите безплатно. То е ценно допълнителен Battle Pass, но там има още нещо като подаръци, където доста обичам да ги отварям, да проверям някакви тайни в тях, да и мога да спечеля V-Bucks. Даже в YouTube има видеа за този сезон. Ако искате, ги изгледайте, ако ги намерите. Това са ми първите 3 коледни сезона, които не са толкова редки, защото аз ги имам преди една година, 2022, не искам да си го сложа, в Chapter 4 сезон 1. Да, аз от тогава започнах да играя в Fortnite, ама наистина дълго, не малко. Значи това е от днешния Battle Pass скина. Аз имам няколко няколко скина като него. Аз става да откъча още този и този, които още не съм ги откъча, защото трябва да стигна на 200 лева. Тук има всякакви различни неща, които няма да ви обяснявам какви са. И това ми е петия скин. И това е втория ми скин, който е от миналия сезон, дето добавиха Мега Сичи, която мап е доста готина, ама вече за повече хора, които играят в Fortnite, е тъпа. Това също е от миналия сезон скин от Battle Pass, където този скин, когато го получих в миналия сезон, буквално всеки ден играех само с него.
с никой друг, само с него, защото най-много ми харесва. Дори сега и този сезон играя малко с него, но не чак толкова много. Това е сезон, пак от Chapter 4, сезон 1, тогава съм си купил Battle Pass. Чакай да ви покажа другите скинове. Значи той може да е златен и така не ми харесва на мен да е така. На мен така най-много ми харесва. Той може също да е ето така и така. Е така най-готин, нали? Добре. Значи втори скин е от този Battle Pass. Аз имам няколко различни скина. Значи може да е без яке. Още съм откачил обаче ето тези всякакви различни неща. Защото не игра толкова много всеки ден. Защото и хора на море, и там някакви си глупости, да, няма значение, тези неща не ви интересуват. Значи ето този скин, по принцип, мега много ми е странен. Защо? Гледа така. Това е буквално извънземно. Какво е това нещо? Хубавото на този скин е, че има... Не искам да си гледам керката. Че има ето тази маска. Ей, това е единството хубаво в него. Иначе, ако е без тази маска, прилича на извънземно. Честно, истинско извънземно. Какво е това нещо? Някой може да ме обясни защо визитата му са така. Защо очите са му с 360 км по-далеч от главата му. What the fuck? Този скин пак е този Battle Pass. И втория скин е една котка, която има доста скинове на нея, като робот, като мотор, които тези скинове ги има един мой приятел. Той има 100 скина. И аз буквално от този сезон получих само един скин на тази котка. Да, котката обикновено не се интересува да си близи козината за фука. Вау! Значи този скин е от миналия сезон. Да, от миналия сезон. С този скин не играх чак толкова много, но все пак играх доста. Той има 4 други скина. Значи този скин по принцип първо най-много ми харесваше, но после този започна най-много ми хареса. Но странното е, че по-скоро това е жена май, че тази жена речи. Буквално как речи и какво се е случило на главата, това коса ли е, огън ли, какво е, никой не знае. Ако знаете нещо за този скин, напишете долу в коментарите, ако ще има нещо. Значи следващия скин съм си го купил този сезон преди най-много 2 седмици или 3. Значи този скин готиното в него е, че първо прави ето е така, аз може да си го сменям. Може да е с яке, може да е без, но на мен така повече ми харесва. Може да е без очила, може да е с очила и може да става златен и може и да не става. Значи той каквото докосне, което оръжие докосне, да, само което оръжие докосне, то става златно и на мен за този скин не само заради това ми хареса, а и защото е доста готин. Си го купих за 2000 V-Bucks. Я видим дали в Item Shop го има въобще. Не, няма го. 100% го няма. Нали? Да, няма го. Също хора, има нов скин в Item Shop, който е създаден този сезон. Който е от TikTok танц, YouTube танц, направо не ме интересува. Защото най-често само жени ги правят тези танци, а не мъже. По-хубаво. Когато си погледна скиновете, най-много гледам. Ей, това е извънземно. Не мога да спра го гледам. Буквално какво му става? Като Дарок ма гледа. Майко мила, изкарвам янките този чиганин. Значи втория скин ми е един от най-любимите скин. По-скоро това ми е любимия скин. Значи не съм сигурен, но аз си мисля, че е малко tryhard скин, защото погледнете го. Просто на мен много ми харесва и това ми е любимия скин. И най-много играя с него, но сега играя с този, защото ми е нов. Значи аз забравих да не си ги слагам. Не трябва така да правя. Това е правило.
Добре. Значи, хора, донесете ми един пистолет да се гръмна. Значи, той е по-минали сезон, който аз когато си го взех, за мен беше много скучен, нещо не беше хубав. И също гадното в него е още едно извънземно! Още един циганин! Направо не знам, хора. Сега е да му сложа маската, то е с маска. Значи втория скин от този сезон, от този сезон, който може да се променя, може да е така, може да е така. Значи той по принцип, ето този и този скин май го има в Item Shop, но се го добавя в Battle Pass, просто има такъв подобен, пак със същата цена, но май е по-различен скина. И аз го имам. Така най-много ми хареса, така ще го сложа. Може по някой пък да играя, нищо че не ми харесва. Значи втори скин пак е от този Battle Pass, аз ви го показах в началото на видеото. Пак мога да го променям, може да е така, може да е така, може да е без маска, аз искам да е без маска, по-готине. И значи втория скин е от минали сезон, но обаче този скин е много странен, защото когато гръмна човек, когато го убия, запуска една музика и сега може да ви покажа на края на видеото, ако мога, може да ви покажа, когато те играе с този скин в амбиенс, се опитам да гръмна някой човек, за да ви покажа каква е музиката. Ако искате да разберете, може да останете до края на видеоклипа. Значи този скин е от минали сезон пак, който първоначално не ми хареса, но когато вече взех повечето му стилове, почна да ми хареса. Значи, това е просто заек жена. Полузаек, полувълк и на мен най-много ми харесва да бъде така и да бъде златен. Аз съм взел всичките и скинове. И също странното е, че буквално така. Има и тези неща. Буквално това трябва този скин трябва да го добавят на това. На Великден, а не през сезона, защото е доста... Този скин е великденски. И така на мен най-много ми хареса, но трябва да е златен. Без да е златен няма как. Няма. Значи този скин е от по-миналия сезон, където даже имаше един танц, който ще ви го показвам сега. Чакай, го намеря, защото аз имам... Чакай, така ще направя. Не. Къде съм си? Тук е... Тук. Ето ми ги танчите. Ето е тук някъде нейния скин. Значи тя има се 2 май. Ето това е нейният танц. Просто, значи това е... нейният бъндъл е с тази кирка, която има. Може да ви покажа. И това е танца. Значи, мисля, че има и втори, но не съм много сигурен да има и втори. Но няма го търся сега. И да продължавам. Значи, защо ги броя? Може би до сега съм грешал. Значи този скин е от минали сезон, той ще печели си безплатно, ако си купи с Battle Pass. Когато си го взех, си казах, айде този скин ми е любимия. Вече само с него ще игра, защото на мен, когато го взех, адски много ми харесваше и само с него играх, само с него гърмях, само с него правих викторите. Наистина този скин, без късметически, наистина направих доста викторите с него. Значи този скин е от по-миналия сезон, Chapter 4, сезон 1. Значи, май този имаше, този скин май имаше втория танц, не е онзи миналия. Значи аз пак имам всичките и така е доста готин. Не знам каква е тая маска, циганска маска, но обаче е доста готин. Този скин на мен ми харесва. Не знам що, но просто ми харесва. Значи втория скин е от по-миналия Battle Pass, който този скин се получава само когато вземеш
всички други скинове от неговите, от неговия Battle Pass и на мен този скин най-много ми харесва. От всички други скинове от този сезон. Буквално, значи аз мога да го променя. Да, черен така повече ми харесва. Много просто съм го макснал. Значи така мега много, този скин ми е любимия от миналия сезон, защото мега е готин, даже има и музика на него. С ще ви я покажа. Даже ще си я сложа, защото доста ми харесва. Значи това ми беше любимия скин от този сезон. И значи другия скин е пак от миналия сезон, Chapter 4 сезон 2. Значи аз пак имам всичките цветове. Буквално аз не знам с този съм си ги сложил, защото доста време съм играл с него. Директно си го сложа. Директно си бъде така. О, мага, доста е готин, даже може да играя с него. Право си го слагам. Този път не защото без да искам да го направя, а защото наръчно съм го направил. И сега, хора, отиваме до буквално най-любимия ми скин. Не, просто не наистина най-любимия, просто в филмите най-любимия герой. Не. Значи, това е Transformers от този сезон. Буквално, това е най-готиният скин от този сезон. Optimus Prime, откъде им дойде на Epic Games идеята да добавят истински Optimus Prime, защо не добавяха, защо целият Battle Pass не беше на Transformers, да добавят Bumblebee и там всички други, а просто се човечите да дойде един извънземен робот. Откъде им дойде тази идея? От космоса сигурно, паднали са от Марс. Значи аз пак му имам някаква промяна, където аз не виждам доста голяма разлика, просто тук е по-тъмен, по-наранен или не да знам. Да, по-наранен. Виждате и тук е по-такъв наранен. Стъклата му са пукнати. Тук почти няма боя. Ръцете всичко по-тъмно. Тук си е нормален, златен. Ама иначе така най-много ми харесва. Ако не знам за вас, но напишете в коментарите как на вас най-много ви харесва. И сега този скин буквално е Legendary. И за мен е Legendary наистина. Значи този скин е пак от по-миналия сезон. Chapter 4 сезон 1, където този скин би трябвало да има нещо като супер сиги и пак е част. Не знам защо краката му са 3 метрови клечки. И защо има такова, би трябвало той да има някаква сила, когато да добавим този Battle Pass. Трябвало да има някаква хамеха сила. Не знам точно. И сега да отидем към втория скин. Чакай, забравях нещо. Много важно. Аз му имам пак всичките всичките скинове, но обаче странното е, че ето тук понякога няма очи. Значи странно е, че той няма очи буквално. И защо има два едни същи. Значи така на мен ми харесва най-много. Не знам защо, но просто това не ми харесва. Просто така най-много ми харесва. И то, значи през този сезон, не съм сигурен. И не съм толкова сигурен, но май през точно този сезон се добавя и Хамехато, ако не знаете. Или минали сезон, или този сезон бяха добави Гоку силите от анимето на Гоку. Бяха добави Хамеха. Където аз тази сила най-много я използвах. Защото там май беше единствена сила през този сезон. Аз мисля, че беше минали сезон. Ако знаете кой сезон беше, пак напишете в коментарите. Значи да се скинем пак от минали сезон. Където на мен така... Не съм сигурен, но така просто този скин... Той е толкова сарен, буквално. Е така на мен ми харесва, буквално. Рандом му сложих. И така най-много ми харесва. И така... Е така. Да, така най-много ми харесва. Значи този скин е прекалено сарен, но не виждам нещо яко в него. Просто аз съм играл с него. Аз с всички скинове, които имам, съм играл.
и не виждам нещо специално в него, защото, например, онзи ето този скин, когато докосне нещо, става златно и някой си друг скин. И сега, къде бяхме? Пак този скин обаче е от този сезон, където пак не виждам нищо специално в него, освен това. На мен така, значи тук е с дълга коса и с някакъв часовник тук, а тук, пак е с този часовник и с едно друго момиче, по-малко, по възраст и по височина. И да. Тук обаче, тук чакай малко. На мен така. Така повече ми харесва. Също, тя може да се променя и чета. Така най-много ми харесва, хора. Ако и вие на вас така най-много ви харесва, напишете пак долу в коментарите. Всичко... Всичко зависи от коментарите. Ако нямам коментари, света ще свърши. Направо ще гръмне. Добре, значи другите 3 скина са от миналия сезон Star Wars Battle Pass, където обаче аз си дадох 1000 V-Bucks и обаче не успях да взема и финалния скин на този Battle Pass. Значи той беше един черен човек, с яйчето му беше червено, който беше доста готино, но остана ми съвсем малко. Значи можех да го взема, но тогава, това беше минали сезон, тогава аз нямах още компютър. Това беше гадното. И не можех да играя много. Тогава играх от един геймърски лаптоп, който... май не беше геймърски, не помня. Това беше чак миналата година. Значи, ако можех, ако родителите ми не ми казаха да си лягам, сега да го взема, защото аз имах шанс да го взема. Тогава беше точно 11 часа през нощта или 12 часа, не помня. Ако бях останал още най-много половин час да играя, сега да го взема, но не можах. И за това нямам последния един от предпоследния Star Wars скин, защото има и още един. Значи, този скин е на нинджа, така известния нинджа ютубър, където не съм сигурен да и вие го знаете, но е мега известен. И значи този скин съм си го купил пак, за не знам колко точно V-Bucks, но тогава пак играех от лаптоп. И тогава, значи, отивам на един хотел през зимата с брадовчеите ми, тогава съм си взел лаптопа. И тогава, значи, включвам си лаптопа и влизам в Fortnite. И после когато вляза в Fortnite, влизам в Item Shop. И като разглеждам Item Shop, изведнъж ми се появиха скиновете на известни ютубъри, които играят в Fortnite, като например Ninja. Тогава връчителите ми бяха с мене и питах брадовчет ми: Дане, искаш ли да си купим, да си купя някои от тези скинове? Значи, брадовчетите ми са Дивата кокошка канал, където не знам да и вие го знаете, но след малко ще ви покажа канала му и трябва да се абонирате, защото той старае колко че може повече, дори сигурно и от мене. Значи, той прави колко ще може по-яки видеа и доста иска да стигне 100 абоната. И ако искате да го подкрепите, се абонирайте за него. След малко ще ви покажа как се казва канала му и как го намерите и да, всичко целия свят. Значи този скин, пак му има всичките с маска, без маска, така и да бъде. На мен ето така, по-скоро ето така най-много ми харесва и затова така съм си го сложил. Ако имате този скин, оставете по един лайк на видеото. Колкото лайка съберем, толкова хора да че го имат. Тъй, значи, този предпоследния скин можехте да го вземете чак по миналия сезон безплатно, като минавахте едни квестове. Тогава има се едни специални оръжия и не съм точно сигурен, но има се нещо
Не, тогава не беше. Тогава имаше други оръжия. Значи, през тези сезони, които съм играл, се добавя и толкова много неща, че направо не мога да ви ги обясня. Хамехато и да. И също, ако искате да върнете, IP Games да върнат Хамехато, пишете долу в коментарите, защото и аз доста искам да го върнат. Но защо не го върнат? Защо не добавят един аниме сезон? Защо не добавят Наруто отново? Защото много искам да взема Наруто скин. Какаси, Саске, Наруто, Сакура, Хината, всички тези от Наруто скинове. И от Наруто хора. Ако вие също знаете анимето Наруто и Гоку и всички тези анимета, напишете долу в коментарите пак. Значи, само добавям коментари. Коментарите за мен са целия живот. Буквално само без коментарите не може. Буквално ще гръмне светът без коментари. Не знам що. Само казвам за коментари. И търе. Значи последния скин е пак от по-миналия сезон. Значи готиното в него е, че го спречело с което ще оръжи. Ето е това. Нещо като мини робоче и като пистолет на гърба му. Се прицелва и то, но гадното е, че и то не стреля. То не стреля. Това е гадното на това нещо. Значи той пак има различни скинове, аз съм ги взел. На мен златния най-много ми харесва, защото... не! Така, бега най-много ми харесва. Пак напишете долу в коментарите, кой скин най-много ви харесва от тези всички. Значи сега ще си сложа този скин, защото време е сега да ви показа моите раници, моите кирки, моите глайдери и тези няма нужда да ви ги покажа, но ако има време ще ви ги покажа. Значи първо влизам при раниците, но ако се чуете защо съм без раница, това е защото повече ми харесва. Не съм толкова дебел и по-трудно ме забелязват, че съм чук. Не че съм чук, а че съм там, където съм се скрил и нещо друго. Също, ако чуете как да се напише тук, когато влезете на Looker, как да си виждате името и в YouTube, и в Fortnite. Значи, когато четете малко по-нагоре, ето тези неща, които аз не знам какво правят. Не съм сигурен точно какво правят, но само две неща знам какво май правят. Значи, когато натиснете тук, там може да си напишете име. Каквото и да е, аз съм си написал Никстера. Значи, може да си използвате само 16 букви. И тук не знам точно какво е това, не знам защо ще покажа. Но просто така може да си напишете името. И да, ще отиваме при раниците. Нямам чак толкова много, но ще започна този път от най-горните. Значи тази кирка е пак от по-миналия сезон. Тя е доста хора, дори и този сезон, още играят с тази ранича, не знам защо. Толкова е свещена, толкова е богословена и толкова е готина. Да знам. Значи тази раница пак има... какво говоря, вече си обърквам думите. Значи тази раница имаш само в Battle Pass, не е в Item Shop, не е от квестове. И да, значи втората раница е от този човек. Сега ще ви го покажа. Къде беше? По-нагоре. Ето от този. Това е бъндъл. С ето тази раница, която просто си нормална. Раница, която е доста голяма, наистина. Почти по-голяма е от тялото ми. Да знам защо, но просто така е направена. Мен не ми харесва, защото няма нищо хубаво в нея. Само два меча и един арбалет. Значи третата ми раница е една нинджа, която няма да ви я покажа, 100% знаете. Където тази раница на мен доста ми харесва с двата меча, които аз ги имам и като кирки. И след малко ще ви ги покажа. Само трябва да останете до края на видеоклипа. Защото мисля, че...
Боже. Мислех, че и тук може да напише име и на раниците. Добре, значи втората ми раница е втората ми раница е от Star Wars Battle Pass, като аз имам две от тях, което няма какво да ви обяснявам, просто две Star Wars раници, където тази раница е доста гигантска, те и двете са доста гигантски, не знам какво точно има в тях, но това е нещо като камера, де да знам. И значи тази раница е пак от този сезон и е на Optimus Prime раницата, където просто раница, свещена раница на Optimus Prime. И значи тази раница обаче, аз имах едни видеа в YouTube, където обяснявах, по-скоро показвах, трябва да бъдат на шортс, но аз ги качих на дългите видеа. Fortnite, но са направили нещо умно. Но има и по-различно видео. Fortnite, но съм правили нещо тъпо. Ако сте ги изгледали, оставете по един лайк на този видеоклип. Значи, тук странното е, че май показва истинския час, и където няма нужда да ви обяснявам, защото ако сте ги гледали тези видеа, които ги качвах, сигурно сте разбрали. Значи тази раница е пак от по-миналия сезон. Това е с един бъндъл, където има нещо като живо око, което примигва и да. Просто няма какво точно ви обяснявам на тези раници. Те са горе-долу доста, не са чак толкова много. И да. Значи тази раница е от Chapter 4 сезон 2. И тя е с бъндъл с един робо-скелет, едно така мога да ви го покажа. Да ви го показа. Вау! Да ви кажа. Значи, следващата раница не е точно раница на метал на онзи бос от по-миналия сезон, Chapter 4 сезон 1. Като на мен тази раница ми хареса, защото не беше чак толкова голяма, беше нормална раница. Беше просто на метал. Готино на метал. Не е лошо. Нали? Нали човек? Такъв извънземен, златен човек. Добре. Това е пак раница на онзи бос от Chapter 4 сезон 1. Където просто е... Това би трябвало да е кирка с щитът на боса с меча. Това би трябвало да е кирка. Но не знам защо ще го направи като раница, защото не виждам много различно от кирка и раница. И да. Значи следващата ми раница е от Chapter 4 сезон 2, което е китайска. Минали сезон беше напълно японски, не китайски. Където моят предовчет Дивата кокошка доста се радваше. Той играе доста хората, но нещо този сезон не играе както хората. И да. Значи тази кирка, тази раница може да се получи от миналия сезон, май. Чакай да проверя точно миналия сезон. Да, миналия сезон от едни квестове само ако си купиш Battle Pass. Тя е бъндъл с един човек, който миналия сезон ми беше любимия. Вече ви обяснях за това. И това е просто един ключ, който се намери се в един доста труден квест, който го намерих доста късно. Значи това е пак от Chapter 4 сезон 3, новия сезон, който вече не е чак толкова нов. И просто са кристали, където има две, които са различни. На мен синя най-много ми харесва. Значи следващата ми раница е от миналия сезон. Не миналия, Chapter 4 сезон 2, преди 2 сезона. Където просто е коктейл, японски коктейл. Това коктейл или шейк или лимонада, де да знам, японско нещо. Това е от новия сезон на котката, където това е... Вече знам, че това е шейк или коктейл, някой от тези двете, където има дори личе на котка. И отгоре има някаква ягода, сламка и от този вид лимон и мента. Хора, ви забелязвате ли нещо странно? Не, добре. Няма бъг в тази раница. Тъй, че няма грешки.
Добре, значи това е пак от този сезон, където това са някакви крила. Просто не знам какво ви е обяснявал за тези крила. Крила, които се движат. Както крилата се движат на птиците. И на крапаните, и на циганите. Да. Значи тази кирка е бъндъл с един скин, където е чаптър 4 сезон 1. Значи тя има няколко стайла. По-скоро още един от този най-готиния. Наистина доста е готин този стайл. Даже може да си остана. Чакай. Така готин ли съм? Не, грозен съм с тази кирка. Значи тук това е пак от този сезон, чаптър 4 сезон 3. И тя пак има два стайла, където може да получи още, защото още са от 200 лева. И да. Значи тази кирка горе-долу, по-скоро не горе-долу, просто тази кирка е като жива глава на Елен. Където тя киха понякога, просто коледна, от преди 2 сезона. Да ви покажа. Преди 2 сезона, 2022 година. Значи това беше през коледния сезон, където аз имам по-скоро 3 безплатни скина, които ви ги показах вече. И тази раница, доста хора продължават да играят с нея и от миналия сезон, и от този сезон, което аз не разбирам защо го правят. Като просто това си нормална раница на отрязана глава, по-скоро обесена глава на Елен. Значи това е тази раница от чаптър 4 сезон 4, сезон 2 от миналия сезон. И тук не виждам нещо хубаво, странно, не знам. Значи тази раница е бънда с този скин, който в момента нося от този сезон, разбира се, тази година. И да, значи тази раница е от чаптър 4 сезон 1 с бънда с любимия ми скин от всички мои скинове. И тя има няколко стайла, този и този. Този на мен повече ми харесва. Не знам за вас, но на мен така повече ми харесва. Значи, това е от чаптър 4 сезон 1, пак от по-миналия сезон, където няма никакви стайлове и да продължавам с следващата раница, където има два стайла, ето така и така. На мен повече ми харесва така, не знам, съм си го сменил. И да. Не искам таницата да си ги сменям. Значи, това пак съм правил видео за този компас, където не знам какво точно ви обяснявам, съответно съм обяснявал. И това, значи тази раница е от миналия сезон, чаптър 4 сезон 2, което е някакво гигантско цвете, пораснало на гърбачи, дори личи това цвете. Не е пораснало. Това е от днешния сезон, където аз мислех, че това нещо, ако си го сложиш и си гледаш гърба, там където има човек, ще си покаже ето тук и ще разбереш и нещо да го прави, но аз проверих това и не работи. Дори мислех да направя такова видео като миналите. Fortnite са направили нещо умно или тъпо. И да. Следващата раница е от миналия сезон, където тази раница бъндала и има и даже една музика, която миналия сезон музиката ми и беше невероятна. Много ми харесваше и само с нея седях, даже ще ви я покажа в момента. Ето тази, да, аз съм си харесал. И да, хора, това беше музиката.
Ако ви харесва, оставете по един лайк на видеото. И да, значи къде бях стигнал? Да, но до тази раница, където има няколко стайла. Значи може да е така, може да е розова, може да е синя и може да има... Чакай, тук какво има? Тук значи тук може да не се издавате и такива, да се показват такива неща и може да не се показват. Тук чех сега го разбрах за първи път. И значи следващата раница по принцип беше безплатна от миналия сезон. Не от Battle Pass, а от Item Shop, където дори има и един или два безплатни танца с него, с тази раница. И да. Значи, предпоследната ми раница е от миналия сезон, безплатния Battle Pass, където има си един скин, който пак не можах да го взема, пак. Остана ми съвсем малко, но пак стана твърде късно не можах да го взема. Пак същата история, пак същата случка. Което не знам да и ви имате скина, но ако имате, пишете то в коментарите. И значи това е последната ми раница, която е бъндъл с онази жена демон, която е синя. Дори тя има още няколко стайла, които ги има в Item Shop, а не е от самия скин. И тази раница просто няма нищо за обясняване, няма нищо интересно, освен едно око. И да, ако ви са харесали ако ви харесват моите раници, може да се абонирате за канала. Значи сега аз обаче махам раниците, защото аз не играя с раници. И сега продължавам с моите кирки, които са по-интересни. Значи тази кирка, разбира се, всички я имат. Conan Pickaxe, където просто няма човек, който да я няма. И да. Значи втората кирка, мисля, че се получаваше безплатно. Не съм чак толкова сигурен, но май се получава безплатно по един начин. Не помня много добре. Третата ми раница, кирка, се получаваше вече наистина безплатно от Item Shop или от Battle Pass и не помня, и ги безплатно наистина се получаваше от квестове или да знам, което мисля, че е рядка кирка, защото вижте, някак си е странна, някак си изглежда трайхайд кирка, където може и да си я сложа. Направо си я слагам, защото ми изглежда някак си трайхайдърска кирка. Значи тази кирка е бъндъл с скина ми, който прави всичко в злато, и тази кирка, разбира се, е златна. Аз съм играл малко с нея. Значи тази кирка е от по-миналия сезон, където са две и няма нищо за обясняване. Това е от миналия сезон кирка с някакви чудовища, те знам какви са тези извънземни. Значи втората кирка е доста готина кирка, която се получаваше от по-миналия сезон безплатно, като допълнителния Battle Pass, но вместо това има се подаръци, които ги отваряш и получаваш неща. Където тази раница кирка би трябвало да си отваря май очите. Не знам, когато чупи, май ще отваря очите. Не съм сигурен. Ако харесва тази кирка, напишете в коментарите и оставите по един лайк на видеото. Но тази кирка много ми харесва, даже може да някой път да игра през коледния сезон. Добре, следващата кирка е от миналия сезон. Не миналия, този сезон, където се получава само когато си купиш Battle Pass. Където аз имам почти всички стилове. Така му ви кажа най-бързо, най-лесно. И тази кирка е мега малка, значи някои трайхайдери викат, че малките кирки са доста добри, доста силни, някакви такива неща. Но обаче на мен тази кирка въобще не ми харесва. Даже има няколко стайла, като втория стайл не ми харесва от първия. Значи тази кирка е от по-минали сезон, където доста играх с нея, защото е доста готина.
Следващата кирка е от минали сезон, бъндъл с онзи гущер, който не съм сигурен да ви го показа. Дали ви го показах? Може би сте ви го показах, май към края на видеото. Това видео ще се получи доста дълго, да ви покажа всичките си неща. Значи следващата кирка е пак от по-минали сезон, където с тази кирка играях малко, защото не виждам нещо готино в нея. Просто някакви 4 очи. Следващата кирка е от този сезон и тя е котешката кирка. Аз имам двата стайла. Не, нямам двата стайла. Още не съм откучил този. Гадост. Където аз няколко пъти играх с нея, защото е доста готина. Като цяло е доста готина. Следващата кирка е пак от по-минали сезон, чаптър 4 и сезон 3. Като че има няколко стайла да е така и така, но на мен така ми е по-хубава, по-готина, по-трайхайдърска и да. Следващата кирка се получава с миналия бъндъл на онази демонска жена, която е синя. Като пак има само очи тази жена. Няма очи на лицето си, а на кирката си и на раницата си. Направо не знам. Следващата кирка е бъндъл с любимия скин преди 2 сезона, чаптър 4 и сезон 3. Не 3 и 1. Където имам всичките стайлове, те са само 2. И следващата ми кирка ми е вече най-любимата. Значи тази кирка си можехте да я вземете безплатно, само ако ще купите Battle Pass, където е бъндъл с онзи скин, който минали сезон ми беше любимия. Значи тази кирка за мен е трайхайдърска кирка. Просто аз се чувствам като трайхайдърска кирка. Чувствам и като късметейска кирка. Не знам за вас, на мен тази кирка ми е любимата. Няма по-хубаво от тази за мен. Напишете долу в коментарите дали ви харесва на вас тази кирка, дали ще я имате. Втората кирка е от по-миналия сезон, от чаптър 4 и сезон 1 на боса кирката, която дори също боса, този бос май го имаше дори още и миналия сезон. Не, миналия сезон махнаха бос. Да, вярно, забравих. Значи следващата кирка е от миналия сезон, където има 2 стайла. Този и този, на мен златния повече ми харесва. Значи тя е бъндъл с един скин, който е свързан с космоса, се едно направо де да знам. И да, следващата кирка пак е от минали сезон. И аз имам всичките стайлове, които са пак 2. Не знам защо от минали сезон всичките стайлове ми са само 2. Това е много странно. Пак тази кирка има само 2 стайла, нали? Ето познах. Много съм тази кирка от този сезон, омага. И да. Същата кирка е вече наистина от миналия сезон. И пак има 2 стайла, направо са гръмна. И следващата кирка е от този сезон на Optimus Prime. Не беше на Optimus Prime. Беше на друг. Или на Optimus Prime. Не беше. Значи тя, не съм сигурен, не знам защо, но в една кирка има 2 кирки. Защото вижте, защо тези кирки са едни и същи, защо са добавени така. Точно така. И аз въобще не знам. Но на мен, ето така повече ми харесва май. Или така, и де да знам. Аз слагам никоя кирка. Следващата кирка е от този сезон, където е подобна на тази, но не е точно същата. И пак има само 2 стайла. Направо се гръмна, наистина. Тази кирка от този сезон доста ми харесва на мен. Има 2 стайла. Направо ще си я сложа. Следващата кирка е пак от миналия сезон и пак има само 2 стайла. На мен златния повече ми харесва. Не знам защо, но повече ми харесва. Следващата кирка е от този сезон на Optimus Prime кирката, където няма никакви други силове. И да. Следващата кирка е пак от миналия сезон и пак има само 2 стайла. Не е честно, бе.
И тази тук само 2 стайла от миналия сезон имам, където, да, същата кирка е по миналия сезон, където доста често играех с нея, защото доста е готина. И пак май имам само 2 стайла. А не, този път 3. Ма чакай. Хора, виждате ли нещо различно? Ето тук. От тук. Аз не виждам. Но така е по-готина 100%. И така, тази кирка е от Star Wars кирката, където миналия сезон доста играх с нея, защото е доста готина. И ми е единствената Star Wars кирка, дори май наистина единствената Star Wars кирка, или май има повече, не знам. И да, значи това вече са кирките на Ninja, където ви обясних, че имам и тях в... където обяснявах, по-скоро показвах какви раници имам. И да, те нямат никакви стилове. И да, предпоследната ми кирка е от по-миналия сезон, бъндъл с един човек, който не съм сигурен да трябва да ви го покажам, но по-добре да им ви го показвам. И той обаче няма никакви стайлове. Хора, чакайте, вижте нещо. Когато си чъкна ето тук, си движа меча, когато тук си натисна, пак си движа, когато съм тук, не. Когато съм тук, не. Когато съм тук, да. Добре, това е много странно. И да, значи последната ми кирка е от по-миналия сезон, където са от Gaming Legendary Series. Май имам малко чувство, че тези кирки са от някой филм. Също тази кирка от по-миналия сезон доста хора играеха, дори още и този сезон играят някои хора с тази кирка, където има някакви стари написани неща от друга държава и направо друг континент. Не съм сигурен дали са от индийски знаци, да знам, ако ви знаете от коя държава, дори от кой континент са тези написани неща, напишете пак долу в коментарите. И да. И вече стигаме до глайдерите ми, които са повече ли са ми от скиновете, а не 33 са. Значи направо директно ще ви ги покажа по-бързо, защото няма нищо готино в тях. Освен ето този глайдер, който ми беше любимия по минали сезон. И минали сезон, където този глайдер го използваха доста хора. Ама този сезон вече спряха да го ползват. Не знам защо. Който обаче е доста готин и много искам погледна вътре в тялото му. Този глайдер на мен ми е любимия. Той съм го фейворит. Но, значи, сега ще ви покажа от най-напред скиновете. Значи този скин е надуваем. Това не е истински кон, това е просто надуваем. От по-минали сезон. С бъндъл с един човек. Значи, следващия глайдер е от Star Wars Battle Pass, където ми е единствения, нямам друг. И е доста готин. Дори има лего на такова. What the fuck. Това е от по-минали сезон на глайдера на боса. Това е от този сезон. Това от този сезон. Това е от този сезон. Това е от този сезон. Това е от по-минали сезон. Това е от миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от този сезон. Това е от миналия сезон. Това е от този сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от миналия сезон. Това е от миналия сезон. По-миналия сезон, де. Това е от миналия сезон. Не този сезон, де. Това е от по-миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от миналия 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 сезон. По-миналия сезон. Това е от миналия сезон.
Това е от по-миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. Глайдер, Конан Глайдер. Това е от по-миналия сезон. Глайдер. По-скоро от миналия. С този глайдер го имат само тези хора, които са направили Victory Royale. Само по-скоро, които са направили Victory Royale този сезон. И този глайдер аз съм играл горе-долу често с него, който е доста готин. Значи някакъв чадър от банани и отгоре има коронка, на мен доста ми харесва. Това е от по-минали сезон глайдерът на боса. По-скоро той има два глайдера. И това е глайдера, който абсолютно всички хора го имат. То също аз мога и да съм без глайдери? Не мога. Гадост, ако нямах глайдер, просто се хвърям и се самоубивам. Epic Games са умни. И да, това ми бяха глайдерите. Тук пак ще ви ги показвам бързо. Това е от по-минали сезон, който няма никакви стери. Това е от по-минали сезон. Това е от този сезон, доста е готин. Някак си готин е, но не знам какъв е смисълът на този глайдер. Просто гледа се речето на Optimus. Колко е гигантско. Това е от този сезон. Това е от този сезон. Това е от този сезон. Това е от миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от миналия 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 сезон. Това е от по-миналия сезон. Това е от този сезон. Това е от този сезон. По-миналия сезон. Това е от по-миналия сезон. И това вече е от този сезон. И да, хора, това бяха всички мои неща. Значи, скинове, рейнци, кирки, глайдери и тези не знам как се наричат вече. И както ви обещах, ще ви не съм ви обещал, не знам дали съм ви обещал, но задължително сега да ви покажа нещо, което сега ще ви покажа. Точно след една секунда. Значи, първото нещо, което искам да ви кажа е, че ви благодаря много, че стигнахме цели 846 видеоклипа абоната. Значи аз бях качил един нов видеоклип, който не знам защо не се е качил. Значи също искам да ви кажа нещо, че този видеоклип стигна почти 160 000 показвания, което е адски много. И също както виждате, тук може да видите, че играя с любимия си скин, тук на Stumble Guys, където може да направя някой видео на Stumble Guys, само вие решавате. А по-скоро дали да направя ново. Тук на Options скачих само 3 неща. Също хора, мога да ви напишете долу в коментарите на Options какво мислите за котката ми. Буквално тя се научи е нинджа. Нинджа! Тук това пак е Съни, това е котката на дивата кокошка. Дяган. И да, тук написах такова. Кой предпочитате, мен или Илан, който се казва вече Green Seed BG. И да, когато отидете на канали, вече ще видите за всичките канали, за които съм се абонирал. За Крис Геймера това е по-малкото бараче на дивата кокошка и най-малкият ми братовчет от цялото ми семейство. Това е Илан, където няма нужда да ви го показвам. Това е Мики, добрия ми приятел, и това е дивата кокошка. Значи той има само 56 видеоклипа, доста малко, защото той просто и го наказват за нещо или нещо не може. И да. И много ви моля да се абонирате за него, защото той се труди колкото може повече да прави по-готини видеа. Тук, навсякъде. И също, когато четете на Swords видеята му, той има доста горе-долу готини видеа, но този е най-готиният му видеоклип. Най-готиният Swords видеоклип ще ви го покажа. Значи, беби се гледа и голям батко сторчи рълката. Значи, той се поправи заглавието, предишното му заглавие беше беби се гледа и голям батко сторчи.
Седно, големия батко стоси бебето. Вижте. И да, това беше сорец видеоклипа му. И ако ви харесва видеоклипа, може да се абонирате за канала, да оставите по един лайк на видеята, които имам. И не забравяйте да изгледате почти новия ми видеоклип, който има само 26 показване. Това е нищо. Тук ще купувам Battle Pass и изненадах най-добрия си приятел, Мики, който също има Fortnite, но не качва видеа. И да. И ако харесва видеоклипа, пак ви напомням да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и от мене. Чао!